От миналата седмица добави нови неизвестни в управленското уравнение, което и без това е доста сложно за решаване. Нови червени линии, свързани с ротацията на премиерите Денков, Габриел и разпределение на постове в кабинета, ни приближават към нови парламентарни избори, а не към решаване на текущите проблеми и стратегическите задачи пред страната. Мой събеседник в студиото е политологът професор Николай Найденов, който е и преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Професор Найденов, ако аз съм ваш студент сега и ви задам въпрос каква е формулата на управлението в държавата, вие какво обяснение бихте ми дали? Формулата, по която се управлява в момента, или формулата, по която би трябвало да се управлява? Не знам, аз ви питам като студент, който сега съм първи курс, идвам при вас, знам, да, че така трябва да се управлява страната, че да се избере правителство от парламента, обаче никъде в Конституцията не е записано ротация и така нататък. Вижте, то няма как една Конституция да обхване всички казуси. То дори академичната литература не може да обхване всички подробности, които могат да се появят. Аз бих направил първо това разграничение. Как би трябвало и как е? Как би трябвало е, че смятам, че трябва да се управлява така, че да се отчете диференцирания и разпръснатия вод на електорат. Тоест, в такава ситуация няма място за политика фокусирана по програмата на една отделна партия, просто трябва да се търси баланс. Но това само на теория. А как се управлява в момента? Аз бих характеризирал ситуацията последния начин. Смятам, че ППДБ в момента, в който влязоха в правителството и проявиха, разбира се, държавническо мислене, за да го направят, се постани, така да се каже, в едни клещите на ГЕРБ и ДПС. И тук не знам дали ще ви интересува в тази посока разсъжденията ми, но тук се появяват много от проблемите, които обсъждаме от два месеца. Разбира се, че не интересува и нашите зрители също, и слушатели. Затова сме ви поканили, но ще развием тази тема в целия ни разговор. Да започнем с конкретиката. В момента има една червена линия, която лидерът на Продължаваме промяната Кирил Петков заяви, че външно министерство трябва да бъде на тяхната партия. От друга страна пък ГЕРБ СДС твърдят, че външно министерство трябва да остане при тях, защото така са били споразумяни в началото. Защо е толкова важно Министерство на външните работи и за двете формации според вас? Няма как да ви отговоря на въпроса, ако не отворя приказка за клещите, които споменах. Какво беше до сега? На практика публично се афишира се, че ГЕРБ имат само един министър, а именно министър на външните работи. И де-факто всички останали министерства се твърдеше, че са на ППДБ. Обаче в един момент, когато станаха протестите футболните, министър-председателя пожела да смени вътрешния министър и се оказа, че този министър всъщност се защитава от ГЕРБ. След като защитиха министъра от ГЕРБ, на практика показаха, че министър-председателя не контролира нещата. Това се впечатление се повтори, когато правителството пожела да смени, постави въпроса да смени ръководителите на службите. И по същия начин, т.е. за така страничния наблюдател, който не е много навътре в политиката, впечатлението е ясно. Те не управляват нещата. В същото време обаче, с множество реплики и особено след като започна да се говори за ротацията, аз бих казал от два месеца насам, от началото на декември, започна да се създава внушението, че именно ППДБ управляват. И сега какво означава? Де-факто те инкасират тежестите на управлението. Пределно ясно е поне за мен, че ако искаш да кажеш, че едно министерство не работи, ти аргументи ще намериш с тонове. Това, абсолютно. В България това е лесно да се направи. По принцип, това е управлението на едно министерство е много сложна дейност. Има рутинни дейности, които, който и да е министър, ще се вършат от служителите, защото това е една голяма армия от служители, но винаги могат да се намерят отделни пунктове. И на практика те поемат тежеста
от управлението и това се внушава от време на време от Бойко Борисов и от други представители на ГЕРБ, че всъщност те управляват. А всъщност показват, че не управляват. Тоест, какво е внушението? Те управляват, но не могат. А каква и сега, ако да. Продължи същото, извинявам се, че ви прекъснах, ако продължи същото положение, външните успехи, разбира се, ГЕРБ ще си ги припише, а тежките вътрешни министерства, има 2-3 министерства, които по принцип не могат не е лесно да отчетат голям успех. Те остават така се каже, сметката на ППДБ. Не, че имаме много външни успехи, както се казва, но така или иначе разбрах вашата теза. Защо е важно, когато, да кажем, третия в това управление, който остава извън сглобката, но е много важен фактор, ДПС никога не е искал да е първи в управлението, е да е незаобиколим фактор. В момента каква е ролята на ДПС? Ролята на ДПС е като ролята на свекървата, която следи снахата какво прави и е гълчи от време на време, най-вече в лицето на Делян Пеевски. И добавя, затова говоря за клещи. Значи, Бойко Борисов показва, че ППДБ не могат да управляват, въпреки че носят отговорност. От другата страна, Делян Пеевски изпреварва и отнема думата на лидерите на ППДБ и формулира техните евроатлантически базисни тези. Той ги формулира и промотира така, че да покажа, че всъщност той е по-от тях. И на практика това е една система за затопене на ППДБ. Така просто казано, аз така виждам нещата. А каква е ролята на президента в момента? Защото вие казахте, че правителството иска да смени шефовете на службите, но това не зависи само от парламентарното мнозинство, а това става и със съгласието с подписа на държавния глава. Ами не знам. Мисля, че президента може би би бил заобиколим фактор, ако ДПС и ГЕРБ бяха подкрепили идеята за смяна на ръководители на службите. Защото, както виждате, такава необходимост има е дори това, което виждат хората по медиите, което чуват публично, това говори, че сме пробити в някои отношения. Аз лично не съм се съмнявал никога в това нещо, но дори така страничните на изкушените от политиката хора могат да го забележат. Така че ролята на президента не смятам, че беше фатална да не се сменят. Защото ако всички тия партии бяха пожелали и той окаже съпротива, тогава, така се каже, контрата остава в него. Повечето от изказването на президента, да кажем, възприемам критично по ред причини, но харесах това, което каза вчера относно мрежите в съдебната система. Той няма друг полезен ход. Не може да каже, че харесва мрежи за зависимост, където и да се намира. Той не може да каже, но може да каже и по-меко. Той го каза доста категорично и има нужда от тая категоричност, защото аз съм готов да се обзаложа с всеки гледаш и не гледаш телевизията в момента, че няма да се разплете тази мрежа. Това не е. Просто същата система е останала. Тя действа по този начин. Мартин Божанов е убит, но хората, които той е обслужил и на които е посредничал, те са тук, действат системата и тя трябва някакси сама да се прочисти. Тя ако могла, тя нямало е да допусне такова. На принципа на барон Милхаузен да се изтегли сам за косата от блатото. Не виждам как може да стане това нещо. Още повече, че е видно, че както казва в един форум един анонимен участник, без благословията на еди кой си, видна политическа фигура, Мартин Божанов не биха допуснали самия него в неговия клуб. Така че... Да припомня все пак, че за тези мрежи за зависимост говорим от години, като започнем още от Красио Черничкия с Тефтерчето, Петю Еврото наскоро и така нататък и така нататък. Това не са един и два случаи. Вижте, аз имам в лекциите по анатомия на корупцията, понякога говоря, скоро не съм го правил последните 2 години, за което съжалявам, но по принцип в предишните години аз обяснявах теоретически модела как един обикновен човек може да стане влиятелен, когато почна да опосредява важни фигури. Той става все по-важен и накрая става по-важен от самите представители на тази система. Той държи най-важния кос. И тази повторяемост на случаите, вече има 3 случая, Тефтерчето е 4-ти, показва, че системата работи именно по този начин. И така се каже, лицата, които са замърсени от този тип посредничество, които участват в тази търговия с справедливост, те са тук и действат и те не са разстреляни. Може би някои от тях са поръчителите.
да погледнем и към това, което ще се случи след по-малко от месец вече. Много анализатори твърдят, че основните политически играчи в управляващото мнозинство, аз предпочитам това да се казва не коалиция или сглобка, защото това е истината. Има управляващо мнозинство, така се гласува в парламента от тях. Нямат интерес от нови избори. Защото така или иначе започват да управляват, имат някакви общи интереси, евроатлантическо мнозинство, война близо до нашите граници и така нататък, да не изброявам всички тези фактори. Каква е вашата прогноза? Ще се стигна ли до съгласие помежду им или ще се върви към нови парламентарни избори? Натежава моето мнение, че в мнението ми, виждането, че няма да се стигне до нови избори, но смятам, че положението с клещите е ключово обяснение, защото те много спекулираха тук с думите на Денков, нали, че ДБ искали да имат излаз до международната политика и коментарите са, че това не е, нали, това е излъз на България, не на партия, всъщност той е на партия. В крайна сметка, ако министър-председател и премиера или президента са от една партия, с една ориентация, това се личи и във външната политика, въпреки цяла България не мисли така. Но това са спекулации. Аз смятам, че са хванати много здраво в клещите ППДБ и имат само един изход, който не съм чул да се разумен изход, който не съм чул да се споменава, а именно да откажат и външно министерство, да оставят всички министерски постове, т.е. да поеме ГЕРБ цялата отговорност, а те джентълменски да подкрепят основните приоритети, заради които направиха сглобката, и да им дадат 9 месеца толеранс, след което вече ще се обсъжда как ще се продължи. Смятам, че това е единствения, така да се каже, изход, от който те могат да излязат от клещите. Всички други ще изгубят. Благодаря ви. Събеседник в Добро утро, Европа, беше политологът професор Николай Найденов.